Имал един хамстер. Той си седял в клетката и собственикът му щял да го храни. Сложил му храната, но забравил да затвори вратата. Хамстерът се нахранил, видял, че вратата му била отворена и залезнал. После на земята видял нещо, което изглеждало вкусно. Хамстерът слезнал, хапнал го. После бам! Станал на човекоподобие. И след този ден нататък, всеки ден, когато момчето излизало за училище, родителите му вече били отпрашили към работа, затова той оставал сам. Хамстера излизал и се разхождал по улиците, изглеждал толкова як. Тун-тун-тун. Кои сте вие? Ние сме извънземни и си щупихме кораба. Не се тревожете, аз мога да го оправя. Готово! Супер! Нашия кораб се щуби, моля, помогнете! Трябва ни една специална част, за да си го оправим. Искате ли да я потърсим заедно? Да се разделим и да го потърсим! О, какво е това? Хора, намерих нещо странно. Нещо като яйце. О, какво е това странно нещо? Хайде да го счупим. Бум! О, бягайте! Ти всъщност не си толкова страшен. Трябва ни поправка за кораба. Имам поправка, обаче ми трябва метеорит. Хей, какво правите тук? Ние търсим метеорит. Сега ще ви заведа. О, много е хубав този метеорит. Чудесен метеорит, а какво е това приказно момиче?